На съдбата или на някой стил трябва да благодаря, че ми среща с хора, за които заболяването ми не е пречка да обичат мене, имайки предвид заболяването. Доктор Ангела ни посъветва първо при специалист, който се заболява, нали, гинеколог, който се занимава и с наше заболяване. Потърсихме го, нали, направи прегледи, изследвания, каза, нали, той не вярваше отначало, много добър лекар е, само да спомена, но не вярваше, че ще се получи детето по естествен път. Можем да се похвалим, че в нашия център през последните 5 години ние имаме 7 пациента, които станаха родители. Много лека бременност изкарах. През цялата бременност беше наложително кръвопреливанията да са по-често, т.е. на около 2 седмици, но по един сак кръв. Дори е кърмен, достатъчно дълго месец е кърмен, без проблем. Така че, отново казвам, заболяването ни пречи на това да създадеш семейство, да имаш нормален живот. Напротив. Много е важна подкрепата на близките, на приятелите и на семейството. Можем да кажем с гордост, че през последните години се наблюдава голям скок в тяхното лечение и проследяване. И това е благодарение на науката, която успя да постигне съвременно лечение, съвременни лекарства, които да помагат на тези пациенти не просто да удължават своята преживяемост, но да живеят много по-качествено и пълноценно. Ходила съм го, отглеждам си го, преди това съм живяла съвсем нормален начин на живот. Забавлявала съм се с приятели, излизали сме. Не е пречка, просто не е пречка заболяването, каквото и да е то. Винаги, когато имаш желание за нещо, обаче стига и хората около тебе да ти кажа, че е така, винаги можеш да постигнеш каквото и да е било. Съвременната тенденция за лечението на това заболяване е постигане на една преживяемост наистина почти близко до нормалната. Мога да кажа на всички пациенти, които губят вяра и си казват: о, ми сега, ами ако утре умра, не дай си Боже. Ами да, такива неща се случват. И аз съм се питала това нещо, но винаги си казвам: абе, чакай, къде ще хукна да умирам? Сега аз имам цял живот да живея, имам дете да гледам, имам мъж, който има нужда от мен и приятели.